нещастна загуба за България, въпреки невероятната игра, лично според мен. Мисля, че най-добрият матч, откакто имаме национален отбор. Момчета не съм ги виждал така да играят на 100%. Много добре разучихме съперника през деня, който имахме за почивка. Мисля, че повечето работа се получиха. Ако имаме повече сборови и да се обиграят тия момчета, ще бъдем много напред. Ако можеш така да обясниш на публиката какъв точно отбор е Латвия? Латвия е отбор с традиции. От 10 години имат шампионат. 5 дивизии имат, като първата е полупрофесионална. Треньорът, с който работят в момента е от 5 години начало на отбора и просто колко много работи имат работени в тактическо, в физическо естество. Имаме ли шанс да продължим напред? След днешния резултат няма как да продължим напред. Другите групи разбрахме, че в едната група втори отбор е с 6 точки, затова накрая влязахме с 5 човек да може да играем за победа, за да преминем кръга. С 5 точки няма как да се класираме като втори най-добър. Точно и с 5 точки нямаш как да се класираме.